Уважаеми господин премьер, уважаеми господин Христов, уважаема госпожо председател на Народно събрание, уважаеми министри, народни представители, общински съветници, кметове, скъпи колеги и скъпи приятели. Позволете ми първо да се обърна към министър-председателя на Република България и председател на политическа партия в ГЕРБ, господин Бойко Борисов. Благодаря ви, господин премьер, за доверието. Доверието да бъда водач на силната листа на ГЕРБ и кандидатите на СДС за предстоящите избори за Европейски парламент. Доверие към мен, но и доверие към всеки един от кандидатите. Доверие към натрупания ни опит, но и отговорност да приложим този опит в полза на хората и България. Доверие, но и отговорност. Защото днес повече от всякога действията, идеите на всеки един от нас трябва да бъдат олицетворение на ценностите и политиките, които ЕНП защитава. Господин Христов, позволете ми да ви благодаря. Да благодаря за това, че решихме Европейската народна партия да говори с по-силен глас в България. Благодаря и на членовете и симпатизантите на СДС. Днес заедно показваме, че за думата обединение не се крият корисни мисли, а воля за защита на нашите ценности, за нашето общо европейско развитие. Днес повече от всякога Европа има нужда от това, защото Европа се намира в труден момент. Защото днес предизвикателството за нас е да покажем, че България е и може да бъде обединител за каузи в Европа. Защото днес Европа е на кръстопът. Ще се поддадем ли на популизма, който само обвинява, а не предлага алтернатива? Ще се поддадем ли на фалшивите новини, които искат да променят генетичния код на обществото ни? Или има друго? Заедно, с разум, с мъдрост, с амбиция, да се противопоставим на дестабилизиращите процеси и с идеи и конкретни решения. Отстояваме интересите на България заедно с общоевропейските такива. Позволете ми да обърна внимание на три неща. Най-напред, мнозина се питат, европейска ли ще бъде тази кампания или не. Каква ще бъде тя, зависи от всеки един от нас. Всеки един може да допринесе за нейния европейски облик. Но да запазим европейския облик на кампанията, ще означава да продължаваме да утвърждаваме нашата последователност от годините ни на членство в Европейския съюз и това, че националния и общоевропейския интерес могат да са взаимно допълващи се. Това показахме с председателството на Съвета на Европейския съюз. Знаете, че то беше високо оценено. Показахме, че с диалог, с амбиция, с разум и с смели действия можем да изграждаме образа на България като лидер по важни теми в европейския дневен ред. Така както го прави и премиера Борисов наравно с останалите европейски лидери. Би ми се искало в тази кампания да говорим за това, как да направим Европа по-близка до хората. Днес, за част от тях, Европа е някъде далеч в Брюксел, извън тях. Но Европа е тук и сега. Често чуваме, без Европейския съюз не бихме могли да построим този мост. Без Европейския съюз не бихме могли да имаме програма като Еразъм. Това е Европейския съюз. Идеи, диалог и конкретни решения. Днес повече от всякога имаме нужда да направим усещането за Европа по-силно. Във всеки дом, във всяка класна стая, във всяко предприятие. И това ме води към вторият аспект, който искам да откроя. Какви въпроси ще задаваме по време на тази кампания? Каква Европа искаме? Силна, сигурна, суверенна? Каква България в Европа ще гарантира защитата на границите ни, работните места, иновациите, цифровизацията, подход центъра, на който се намират хората? Това нямаше как да го предвидим. Днес сме далеч от предизвикателствата, за които говорихме за европейските избори през 2014 година. Виждаме последиците от Брекзит, последиците от миграционната криза,
крайните настроения в Европа. Всичко това, днес повече от всякога, трябва да ни води към мисълта, че имаме нужда от диалог и доверие. Тези въпроси са важните. Въпросите, които ще ни позволят ясно да защитим интересите на България в общоевропейските политики. И така стигам до третият важен аспект. Какво ще ни води? Конфронтацията и разединението или диалогът, мирът и ценностите? Искрено вярвам, че европейската идея е жива. Искрено вярвам, че всеки един може да допринесе тя да бъде изпълнена със съдържание. Да, дошло е време да настроим часовниците за нов тласък на Европа. Европа, която отговаря на обществени, икономически и геостратегически предизвикателства. Европа, която дава перспектива за младите хора. Европа, която се грижи за малките и средни предприятия, за селските райони. Европа, която отговаря на предизвикателствата на технологичната модерност. Но тази Европа с разединение и конфронтация не бихме могли да постигнем. Никога в историята разединението и конфронтацията не са водили до нещо добро. Затова днес повече от всякога вярвам, че можем да отговорим на тези предизвикателства с диалог и много сили, за да възстановим още нещо. Нека бъдем честни. Европа се намира в период, в който има дефицит на доверие. От диалога и конкретните решения зависи това да си върнем Европа на доверието. И в този контекст бих искала да отправя едно предложение към другите водачи на листи и кандидати за Европейски парламент. Нека заедно, по време на тази кампания, определим брой теми, по които всички ще защитаваме интересите на България в следващия Европейски парламент. Дали това ще бъде Шенген, двойният стандарт при храните, Западните Балкани, Дунавската стратегия, цифровите умения и образование, киберсигурността. Листа е отворен и нека всички заедно го допълним. За да не позволяваме на други да вземат решенията вместо нас. За да изпратим силен сигнал и национално, и на европейско ниво. България е зеницата на очите ни в Европа. И тя трябва да бъде пазена всеки момент. Нека го направим и по време на следващата кампания. Благодаря и на добър час на всички.